Приятелчета, в петък съм ви подготвил една права колонка с 4 мача. Имам усещане, че много се надявам да ви помогна и аз да спечеля по край своята прогноза, защото правата колонка си я бива. Подбрал съм наистина, не мога да кажа сигурни мачове, няма такива, но ето ги, вижте за какво става въпрос. Анже Олимпик Марсиля по 2,5 гола, тук е единствения с по-висок коефициент. Атлетик Билбао Америя единица за 1,44, Спортинг Лисабон Жил Висенте единица за 1,32 и Порто Брага единица за 1,75. Единицата на Порто е по-висока, защото Брага е на второ място, а Порто е леко на непривишната трета позиция, ато направих Х в кръга преди паузата. Така че Порто тук няма особено на калена, мърда и трябва да бие. 6,88 коефициент в правата колонка.